Lăpni.bg ви дава невероятната възможност да пазарувате за вас, вашето семейство и вашите приятели с до 90% отстъпки. Влезте на www.lăpni.bg и направете вашата регистрация. Така можете да си купите масаж за 10 лева, подстригване и сешуар от Arlet Energy за 9,90, суши за 4 от The Bar само за 33 лева. С атрактивните предложения на салон за красота Белис можете да премахнете трайно и безболезнено окосмяване на подмишници с IPL фотоепилация само за 9 лева или LPG антицелулитна процедура за 14 лева. Сега е момента да купите мечтаната от вас почивка на изгодна цена. С нашите летни предложения можете да почивате all-inclusive в Слънчев бряг на цени от 64 лева на ден в хотелите Амфора, Форум, Империал и още много други, или да релаксирате във Велинград с включени спа процедури и вечери на цени от 54 лева на ден. Възползвайте се от офертите за късно лято на цени от 15 лева за Златни пясъци, Приморско, Слънчев бряг, Банско и още много други. Влезте сега на www.lăpni.bg.